Sigueiro sério. Na Liga Šampionių žyma dalyvavimas, tai vakar žyma. Evo futbol, ta će, na Liga Šampionių futbol. A, čovjek za 4. Za 4. Ja, laka. Faz chica no porteiro. Ai, você cachorro que eu vou aí. Bate bom. Câmera, se fora que se otvorao. Ne fora que ne fora. Ti prijeskaš u kućevka. Čak, to će biti milijon. Može 100% je teba bilje. Ne da svađam. Ne, ajde da si. Aj, sad. Vidite, kako je? Fora. I šakom. Ja sam važem. Kaži. Protiv Daško. Snima me na kamera, snima. Protiv Baku. Sudija. Trener na prevara. Solid. Protiv trener na prevara. Vidi go, brat, vidi go. Šta vidi? Vidi. Ako ne budi prevara, će se obavljati. Bravo, šef, najak sram. Kaj si ti, be? A ti kaj si? A, dobro, ti vidio prijatelj. Sa koje? Не знам кита српски. Абе, няма бой, Иван. Да. Ай, з. Летей! Шаки? Не живеем više. А що вако? Учиш си го пише вако. От 1 до 10 това. Не от 1 до 10. Пиша ли ти да? Кажи. Епа, оп. А що това е 10? От 1 до 9 минути. А що това? Тя трябва да села става. А това си истото. Това е истото. Само бутна ти да шеф. Абе, бегай, бе! Бегай! Ти! А твой пес гледа коляма. Копачки на врат 100 години става. Вика копачки на врат 100 години става. Не, 16 години има галакси копачки. Кой е 16? Ево, бе тук ево. Не, ево копачки. Галакси. Галакси мини. Ведя. Аз жалим се. Браво, брат, види го двойка. Дърво е, бе, двойка. Дърво. Рамбо. Зверо. Рамбо! Ти ли си той Рамбо, бе? Се вика Оле ли? Види го. Даско да. Вместо право. Криво ще ти. Кадаско. Како? Ево, падна камера му се скрише, би лепена цялата. А, я знам. Сата би. Я знам, Давиче. Що? Що? Да кажи, може. Како е що? Не, вай. Абе, šta си шо? Абе, шела е помня. Судия, колко е саатът? Саатът колко е? Опет има саат. Не е така. Вуй, кай си горе камери? На дърво на кои закача там. Ти ли шоколадски?
да държим две камери. А да не мислиш, бути вакви се камери. Тункавите ще се наместуват вака на 3. Види го голмана, това е децент. Това не е ще се държава. Ба, тункави се. Не, таквите... Да, ти късно пиши да тънш. Значи не тункави се. Долу вака. Ама я така не пия путам до гола. О, да! На пене, цвет! На пене, айде, цвет! На Фейсбук не знаеш. Аз ще снимаш. На Фейсбук. Да, бе, так не ще мене дека си мисля. Яко ли? Камера. Види го, но ти скина копачката. Тролей! Натре! Дърво си. Това сърце мое. Айде, оле! Пеле! Теле! Айде! И да оставиш това на Фейсбук видео. Да ме тагнеш. Айде! Скърши то, комбето! Ти да браникон! Да оставиш на Фейсбук да ме тагнеш. Види го далгата го видя ляве. Това е шутър, да? Далгата е шутнал. Види го гуман, дай да му се скъси крампона, тя да падне. Лъвако е шут. Айде цар, айде, пеле. Леса го чао бдуя, леса. Лесно го сгадаше да разгадва. Пола копачка в глас. Ама ако видят не един, ки играят и на пенали. Ти играят, Ванджо, финали. Айде кръвака! Айде кръвала! Чекай, чакай, кой ти Мисля си, момче, право на тераса и поздрави го цялата раса. Давид, имаш ли да на канала на Алко ще рай? Абе, аз двата ли да влезе? Еднъж влезе, двата ли да влезе? Бе от вас ли, на другата страна. А има ли нещо, бе? Къде, бе? Има меч. Тук ще рада, бе, да не има меч. А има ли нещо вътре? Меч? Къде, бе? Мечки са два корони. Я, ще ти се държа на кура, бе. На мрежа ми само да се слиза на към. Ало, бата има мечки, бе. Да, бе, мечки има. Мечки, превалицата сега ти беше... Уя там. Урлата ти беше превалицата си. Да, бега. Има и лисици. Чеш да се Добре, три броя по-големи пошиват. И то скапани от напред. Капане? Емо го виргано. 100 годишни. Да, Свен! Ето, днеска, я ти кажу, ако нема 40 години. Супер. Абе, шаки, айде. Види меркуриалки коло Роналдо. Това меркуриалки ли са, шапшо? Вие се слишали кой твой тате плави. А ти пък имаш вие на моите плани. Да, ти еш. Откри се пеле дърво едно. Пеле дай ми дай. Аз съм съдия на кралица. Айде, подай! Айде, Джоко се мъдра толкова, айде, подай! Айде, бе, Тони, я гледаш ли, бе? Тони, айде, Тони, айде, дата ли са ли? Айде, публиката, аплаузи! Ако дадат футболски... Аплаузи, че са ташки, не му! Абе, ако го дадат футбол, носите такъв, носите два коднаш, по един таков дадат или по тия на ковите там. Ще се ако спаеш на Футболите? да. И цяло. Оле, че тук си пуцане на вата, И цяло време ки... Колко ме заваля гърната футбол. Тук е, причанкала му и се сереки ме разсъмчега гледа. Що? Нека дават носите деца по вака от нас, по един такъв футбол и по тия там на ковите дирасите ще се. Да, оле, не дава, да си бачаме тук. Абе, и ќе викам цяло време. Ни давате, ама тия.
Sluša! Ajde, tako neke davati, ke vikam cijelo vreme, dok je fane grlo. Futbol tuka u trenutku, ti doma trčam, kao da smo futbol. A mi se sera čika ke dom. Kombe, to je brat za velez. Ili peške se trgu. Samo što je futbol peške. Пошел. Adidas. Пропель. Сите пели ги. Вели да видиш енко си. Абе да видиш, що весла, кај мене дете бака може го знае, тој енко на турците фана бразука фудбал оригинал. Адидас. А бразука ама коже беше не? Има бразука што се мишка. Нешто јако учашка. Имаше футбол. Абе не те скорше Бразука? Дај ме ербро. И како се лупи. Како се уште да Откажем. Абе не бе што да видиш вака едно луѓе дојде од таму и прашуваа фудбал фанавте ли. Од тие бразуката, Јанко го криеш у неа кај ви се од Германија дојде од игра. На такмица. А кај тоа се спие човек? А знамо на кошата негде. Од тука ја неки од биште ли огледам коша. Јавите му себе, имате Овака трчи. Јавите му себе. Тоа се правилка тука. Знаеш како ќе направим? Салто. И се носи така. Абе, како се викон? Не, размисли малку, не. Вук бака, не, носите, ама да се закачам тука. Чуј, кај го ке А заврши ти, таким да играме. не поремо. Кавојате тука прави да има. Леле, открени од Лига Хубиса. Да, како се каже. Тука ти има вака столчиња, шума. Па? Види го. Увеле си може Не. Стоп. Ајде, пеле! Гол! Рики! Гол! Види го. Немојте вие да шудијате, бе, да ви имам уста. Зелен как Оти, опоменат. Чути! Види го судијата се плаши. Вие го пцујат. Учоки, ти аз съм учоки. Види го, не тренира ги тия майките. Али шо судијата ништо не направи? Што направи? Колко е? А секојаш на сите футболери се видат и Оти не знаат да игра. Нас никој не стои, оно и си шут, нас не сега. Да никош не. Не, Тошко, гледате стата на Македонија кои се смејат, гледај дават голи, одат на Библија по овие се радуваат. Вие спочигаат и го мало гледај вие трчаат. Тргни се, нямаше да видам. Колко те скршат камера, гледай го. Кафе воје. Да. Ако мене вака кожата. И на Фейсбук да ми камера лета. Ајде, баше, чукај! Викам да не е нешто матно, да не е нешто. Што гледаш на това? Изгледа тоа ти не свирно. А што гледа Тугацко? Иди Тугацко. Ако го става тиле, ќе дај ли го? Не. Ако дадат гол, после ќе влезе обратно. Ото треба да рипнеш. Ако дадат гол сите заедно. Права! Ако ќе не запуцат. Ако ќе не запуцат, то ние ќе влезем на трчаат. Фанам ти што напика и ручка и... Мраз дома. Одма бега на цепа на моји се читка го утопил. Па не, сигурно не го знаете од мене појки превален става, не види? Па, ако идат 3 години поред, секој година идат. А чак, бе, как се пикна Како Њуко зборувај? Чак, не да ти фрли от таму и камен. Да, постарите, која комаш? Тоа е постарите шо бе? Шо бе, Саша, појки превален? Ајде, не се. Шо ти иде? Беше по 7, 8, 6, 5 от 20. Аз от прво до трето дали. Може второ да се. Трето се. Спомена се прво. Сите се над траше. Браво! Ева го! Ајде! Шо ти е тебе, напавка? Ами Саша! Саша. Изслушай! Во излаз свирија ти ма страх од вие. Може?
излезе Абе, мой малко. Знам, бе, знам. Абе, човек, вие може да двой се врака назад ги бутка. Жълто ми да. Трябва трябва да го ям. Не, фаса за тук. Не, тук беше, чао. Айде, Оле! Браво! Напей сърце вика. Какво ти рече, бе? Не, бе. Не, смисъл. Напей сърце. Сърце. Браво! И върху някото има да напей сърце. Което е? Ще не, че са напей сърце. Браво! Може да се окинал. Айде си трябва ще спаднете, ако Вие лошо ще пиеш. Соларце по-ломо. А оригинал съм, защото ти ефтини са по-быстро. Браво, чай, пеле! Да имаш си от песто материалки, koji налипаш и играш с това. И знаеш как са, както ти мислиш. Не е така. Само котия, зелени, ти сте само по-друга боя. Шарена боя. Моите не знаят да не ти е боя. Ето е какво. Вой си спаш, да ти кажем, слабо. Не спадат много пари, но сега ти тактуем, да спаш да те имам. Не, човека. А после ти викам. Да, да ви ке, виж ако направи. Шефът най-висок от Кинес. Шеф, погледай сите ниски са Кинес. Което е шеф? Шефът е най-висок, съм войска. Абе, много Над се е най-висок. Абе, много или знаеш. Не, Рики. Да, бе, щерата е най-висок. Абе, Рики е най-висок. Абе, Много или... Гледай колко е висок. Абе, много или знаете ли? да хурим бе го шефът. Абе, бато ме да го виж. Айде! Що ти е тебе, бе? Гледай, свакаш рита, ма. Лака да че, гледай. Абе, сега ако почна там да не пцуя, може да ви ям. Кое, бе? Но май да видим камо този на менците. Сега не почнат тия стари деловци. Не, първо како беше с тебе, как беше? Да, съдийката ви, теки ме гледаше. Не, полицайка ли ще беше това там? Да, беше от страните съдия. Да, бе, намо, Шури и сите намо. Абе, не, намо беше. Не, тук беше. Браво! И аз знам това. Айде, пречекай! Одма! Само ние се дерем. Зачавай парите си ги давате! Зачавай превоза! Зачавай бензина! Зачавай копачките! Зачавай твите троса! Чакай, криеме пива! Само за овче поле бе бива. А ти как се няма известно са по-видресно? Еми, за кой си? Овче поле си. Да, бе, овче поле. А овчарска поле. Козарско поле. Козия поле. Докпас! Ай! Що ме гайде? Кой може? Жълто ли? Да. Ето, а вие си само си гледал с мен. А вие ще дмитата не видите? Да. Това го е. А ще мисъка на... Добре. Дай я качите. Нещо футбол да тренира, но без да изкарава. Шестнашка! За джабе парите си ги дава. Доста, за джабе силата е. За джабе енергията. Дева! Абе, друга, дайте ми нещите тони, бе! Ей, wacht niet, wat heb je hier? Судя, не сидите правилно. Там, че изгълкиваш опса и дават. Все само на нови. Я просто за чай, дайте тук не я дам. Що?
Zero, dva, jok. Bolej muja! Tako šef, tekmi. Šef na srce. Taci da A Viktor, šef na srce. Srce, srce. Šef na srce. Malo kako dam gol, prvo sati mu kačuka. Ja ovako razdolo, kada puknem, kako ima voda celo se isto. Ne znam, štica, tu je razgora, da, du. Čovjek, mene Kad se kačemo gore i lipa me, se iskrivimo po neka rada. Samo, lipa se ne slaviš i to na propadneš. A me je ova roževa skočanje. Čovjek, mene grlo. Ne biste ju čekali kasnije. Mene bi se skočanje, ti neko mi stoji. Možem da mene gledaj kako mi se skočanje. Ajme, mene grlo. Onako ga odite, izvikuva tsunami. Se druži, iskočimo svoj ekstremni davni. Sad trebajte padne kamerat. Kamerata kad se stopi. Vali je šutbe, trvo. Tako gleda da si drži. Da napravišemo Viktor na njoj, batao. Kaži, što za džabi calo mi ne bi ništa toliko, da nisi ništa trebam da trebam kupačku smrdi. Čovjek, ajme, mene grlo sam pošao. Ali ne sam gledal тук топката и съм направил вакъв. Тук на жипта камера. И само. Файти, бум се такава камера. Да слика вакъв слуша. Яко е? Нека слуша, за слуша време да така. Валя свирни студио. Ето, ще ми ти си. А та се скида, няма вече. А та се скида, не. Та се скида, не. По-два ходиш, по-два лекако, ти пуши знаме. Дай да се направим, защото да направим така диш. Я знаеш колко е резултатът? Абе, че трябва просто топката през. Колко е резултатът? 4. Как е тропна на стара? По-судя. Окей. Вие са уви. Браво, майсторе! Това не ли е за дете? Че да стам на Фейсбук, че да там. Аз се пасна. Иначе лайки са позори ми. Държи го, лайка, държи го. А така, ако не пишем, я те олега в видео. Ще напишем. Лайки са позори. Чук, споделяте. Абе, да песка, има 14 тук били. 40 има. Айде, майсторе. Да, днеска. Още колко време има? 40 години. Една силина. Още 24 минути. Колко време? 20. И ка завършат, нали? Не, трето по време че има. Не, съм днеска. Джонко! Майсторе, види, топка ли чакаш? Какво ли, гледай, омага, брат. А трябва да ти почеш да плачеш. Eno, ta se skisa točka. Eno, namo. Гледаш, нamo. Къде е лъгъм? Дай, телево, та се. Преска каша стоясме. Да. Ено, са точка се пушти надъл. Ено, късо ми ковалнат. Да. Una кога оди предизвикуваци. Абе, няма снимай како се... Бърно го снимам газо. Айде, четеш! Айде, ръки! Рака! Абе, рака! Рака, бе! Рака, бе, судия. Как ги минеш ти, бе, сеньо? Си дошъл там от звезда. Айде, жути. Осмисъл се жаве парите. Осмисъл се жаве енергията. Буве, пузга, мъга. Мъга, бе, са. Абе. Пеле, сърце, пеле. Айде, Пеле! Той е теле. Селево ценджере. Той е майсторе. Няма че умре
te tam cudnice. Što stoji? Zašto prijele se? I govna tajgi džitka ni spenđere. Ajde. Gledaj šta. Gledaj sad ga postavljaju. Ja ga praznu bateriju, 8%. Da li kill drži? Dao sam sad da li će izdržati. Vidim sad, ali ajde pogledaj te telefon. Evo, ajde me. Ljubče, te si moj ne. Ti mi si na Ajde, ti tvori. Nemoj. Vidi se. Толкни. Дай bilo. Zaklinam se ko buci. Aj, dopući ja posnati, pući. Ne možem te još tako. Aj, zvonim pak, daj mi. Pa može da uključiš be? Ne može. Može. Ne možem taj najdu. Odi kaj zvuk be, kaj zvuk gleda. Ja ne možem taj najda pogledaš kaj zvuk. Evo. Kaj novca? Postavki. Daj mi ga, ti dvojaka, daj. Postavki. Kaj zvuk? Da. Zvuk. Posle kada? Tamo. To na zvoni. Daj se, Davi. Čekaj, stoji. Gledam u dno, gledam. Zakurat me po buci. Buci. Ajde! Zapri. Šef, ajde! Pukaj! Nemoj mi s time. Ovo ne mogu misliti da pukaj sve kako voli me. Muzika mi je umor. Ti moja blava patka. Buci. Zakurat me po buci. Ne, car raspometa. Kako ne mogu makati sticu? Ja ne. Zakurat me po buci. SMS-e? Čal. SMS-e? Koliko? Priglas mi se. Peti? O, ja se strehti. Budu zato da ti pogledam, dobro. Abe sad, ti pogledam. Može li da ga posnimate malce? Ne, mi se vrtim se. Sve mi se vrtim. Sad godina. Sada da se uzdrati. Pa vidi u Parisa. Bravo! Kako da stao 4%? Brzo. Zapamni uvek. Tako da te ne povuci. Buci. Toni vi Jugorine. Gusiri da će ovo igrali. Donelo bitno, тук си диките. Donelo bitno. Само бихте ли да бяхте? Рунишко. Ваха гледай, застани. Ваха гледай, цоре бе. Може бъде бял. Го беше.
Камера много тежка. А камера леле трешки. А друг, kako da držiš, be? Ajde, učimo kako da držim. To srce. O, mi se prvi, mi se plaće. Am treba da se gdje upravo. Mi se sere, mi se plače. Zato se gdje rade. Gdje upravo. Ali da slično na Facebook. Ти става те четвърта поставки се дърво на голем. Кое е това? Даре, утре. О, Цецо. Иде по лопта. Игор, ти наляк си. Ти шест като Аз да, той ме да се прицата и се помести. Не давайте футбол! Трябва да си носят вие от дома на футбол. Защо да си играш в... Трябва да става да си носа. Аз мисля малко тума, Не давайте футбол. Никога взема. Защо? Кой да е? Защо си играш? Ти те па меса контакт. Не, тъкша кой бе. Не, не. Абе, чакай, ако не я вземеш, ще я от другата страна твоето. Петър! Кой ти е брат? Кой ти е брат? Бате, бе, бате. Айше! Пувай! Дали ти е брат, вижи кой е? Защо се представя? Тамане, твер, право, най-як, друга. Нямаше тук. Представяш ми, тук не се не е загрян. Ако стакане цела на 40 минути, не съм загрян, Яни. Так ми 40 минути. А па не играм ли разцяло? Па вие вака играте. А, вака. Вака, от център до гол. Ане, бе, пеле, бе. Мисля тя от тук, за нам е това. Буци, закурят сме по буци. Не, сега Да, не, че микрофон, ти играчки. Букурчила ми. Ей, едно го стави Иле. Кой Иле? Да, Иле. Еле, оти сега го става, не знаеш, ама як. Кой не го стават? Тикви е поя! Айде! Тикви е поя! Тикви! Шефът 20 нещо боля бъде. Паша, ако е 19, ще е 20 нещо. 20 години има, шефът това има до 18-19. Шефът 20 години колко? Айде, пеле! А за ти кой бориш? За Иле, бой. Иле 20. Иле ти е скинал това. Не, че тлескам. Иле 21 години. Иле. Да. Що бе, що ти? Не, сваля, колко? Колко е 21? И Оскар ли, че 15 години? А човек, знаеш ли? О, ти Оскар го викат това. Оскар е тако. Оскар за и Оскар ти дава. Не, Оскар име. Оскар е знам. Да, не знам дека ме Марио писа. Оскар. Како? Марио Оскар. Марио ли се вика? Оскар се прези. Да, не знам дека се прези Оскар. Може би нормално се вика. Да. Он се вика Кристиян. Викмо куша казах им куша Иле, Кристияно. а що ви Иле игра отбрана? Ако стака, я на 10 ти се подпишем. Александър, кой е Александър? Абе, тебе кой трудно го мисля? Буковски. Абе, Пирло Буков. Или Пирло Александър. Александър Миков. Шут! Център си. Мега стул. Скок! Двирга се там гледа. Да, бе, ще слуша намерно. Ако не се плашат, не за джая тренират. Да, твер. За джаба не се вика Цвер. Цвер си свалил. Видя ли му клиза? Шо ходи, бе? За сам позе. И ти не имаш сам, бе. Ти имаш сам. Сам да имаш.
вика, вы седмицата ще шумия капитан. Господ да ме чува, че Абе! Риги сте, рикица. падна или? Ако я Бог, не се. Дуде, още си уверен дека шафът е просто. Видите ги. Куче, судия! Кажи да ти Ще кажа. колко време има? Така не знам, кажи, имаш Ай, ти скоро. Абе, слушай, колко години имаш, аце? Шафът бе, тръвойно. Раздадам ме на година, колко е имаш толкова. Защо аз съм? Защо се пида? По-бързо тук нас да не свириш, ай. Камерман! Супер камерман. Судия! Отида, Що ти е тебе, бе? Чути, дума! Кой са нормален най-добре, зато го стават. Судия, екстра кремец имаш, гледай. Судия да си Да. Ама само кремчо не му да го. Знаеш ли си има много слемчи? Ако си засудил, обсей, Да, значи да те пат превалят се за теб, намести ти дебата. Ако нека ти ставам жвици да си ги спираш копачки. Судянари, доста ли ти се, бе? Судянари, доста ли ти се? Стенари се емаш. Бати ме, я ти кажа. Е, Ти се имам, ти се имаш. 200 ти деблата имам, дали ти би жив? Абе, не бе, отите тук, колко сме, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сите по 100 динари, илядарче. Браво! Илядарче. Далеч си върна на нашите. Царай гол. И да има сам Исапов, шут! Виж сега, Шут ти, бе, шут! Тръгва, ще ти Абе, друго! Зажавай, нека става ти във втора. Шут! Пукай! Ай, човек, я не съм вака. От последна минута. Ако ми се намисли, па сега го тепаме, че отпуцам кай сака на път. Дай му, Айде, нарикани ращи! айде ти друго! Не! Не! Ами, нали сте трябваше? Зачавай си купил това пачките 2200. От Спартем си купил 2200, зачавай. Зачавай, бе! Абе, ти Зачавай, зачавай! Кай си купи ти копачката? Няма да си му отдал. Ай се гледай къде. Добро, Веля, снявам Ти почва гол, ще ти река. Сигурно, че има. Вие нямате футболи, бе, даскале! Не може да си дал футбол. 16 коли бъркай и топ кипер. Бъркай. Леле, цел си кал. Леле. Ето тук извърка на от десна страна. А това е това беше. Отцова ти се. Айде, ще се чудиш. Камера се. Няма къде да бе. Тъс. Браво! Ау! Оле! Газетата пече. Вече ли газа? Ай, свърти се да... Дайте си ще 10 автогола. Долар пас бе. Лепена, бе! Да, виден судията се знае. Стига киля стига. Няма кай да бе. 15-та минута. Я не видя до Цветко. Ой, снимай ме, еди. Колко съм си не. Ето, бе! Това дървото там ще е за точки. Всеко ще си спъл. Айде! Сири съм! Сири! Ето, бе! Сири! Абе!
това дървата за топки факели. Все кой ще стои там? А сега кой ще има уtakmica? Ама кога nema. Što za ti što je tamo neko će ukrati? Koje će ukrati? Pole! Видимо голманът. Голманът цяло ги стане газът после. Да се посраме! А трябваше да мамне намо висока. Будемо закачам ден. Я ти да е. Пак те Дата на 70 стадион, аз тук не търпа нагоре. Трибини трябва да се платя 5 милиарди за трибини да се Ай, види го е футбол тема. Не ли го не видиш иде? Кой бе? Преведе го. Рики е, Рики, да. кой е Рики? Бабуша. Веси Рики. Слушай, Пеле, и kaže, ej, Pele. Ой, Рики, он вика Пеле. Ajde, Pele! Хет-трик на годината! Па хет-трик да е. Хет-трик. Шест-трик! А той след дошка 4 минути на Реал. 4 минути. Бабеле! А Роналдо 5, брат. Колко е, бе? 6 е. Рики дай 3 гола, брат. 3. Знаеш ли ти? Знаеш ли ти? А знаеш ли ти?